Здравейте, скъпи зрители! Вие гледате втори сезон на Семейно време с мен, мама Йоко. Ето какво сме ви подготвили за днешния епизод. Днес в предаването ще видите въпроси в парка, детските играчки, фетална морфология, разговор с акушер-гинеколога доктор Владимир Чучумишев, наука за здраве, глутенова непоносимост, интервю с доктор Нина Шишенкова. Мама и татко питат, а психологът Галина Кабаджова отговаря. Дневникът на една бременна. Личните откровения на мама Йоко. При мен в студиото вече е доктор Владимир Чучумишев, който е акушер-гинеколог с интереси в областта на пренаталната диагностика, грижата за пациентки с високорискова бременност и риск от повтарящи се аборти. Преминал е редица обучения за допълнителна квалификация по ултразвукова диагностика и фетална медицина в Израел, Австралия, Великобритания, Полша, Италия и Германия. Към днешна дата доктор Чучумишев работи с пациенти в медицински център доктор Калчев. Баща е на двама сина на 17 и 15 години. Здравейте, доктор Чучумишев, как сте? Здравейте, много добре. За нашите зрители, доктор Чучумишев е моя фетален морфолог. Направо много-много добър доктор. Много ви благодаря за цялата грижа през времето. Нека да започнем с, както аз казах в началото, банални въпроси, но пък интересни за всяка една бременна за първи път. Кажете ни, какво е фетална морфология? Значи, с термина фетална морфология се означават най-общо казано високоспециализираните прегледи по време на бременността. Всъщност до някъде е малко неточно, защото ние не правим само морфология по време на тези прегледи, т.е. не търсим само някакви структурни аномалии, търсиме и проблеми с растежа, с развитието, с цялата физиология и анатомия на една бременност. Така че по-скоро феталната морфология е преглед, който в тесен смисъл се прави в 20-23 седмица, в края на второто тримесечие, в средата на второто тримесечие, но към този тип преглед трябва да причислим и биохимичния, комбинирания биохимичен скрининг, който се прави в края на първо тримесечие, и така наречената трета морфология с доплерово изследване, която се прави към 28-32 седмица. Изпреварвате ми малко въпросите. Нека да си поговорим първо за ранната фетална морфология, която е съчетана с биохимичния скрининг. В коя седмица препоръчвате да се направи и какво точно се гледа тогава на бебенцето? Значи, това е един изключително важен преглед. Който може би най-важният. На практика да, така се оказва. Mm-hmm. В последните години се повече нараства тежестта на този преглед по отношение на това как ще протече цялата последваща бременност. Идеята на прегледа в края на първо тримесечие прави се при навършена 11, от 11 плюс 0 до 13 плюс 6 дни е срока, в който може да се направи този преглед. Mm-hmm. Срока трябва да се спази, защото всичките неща, които измерваме и които попълваме като фактори, които се отразяват на изчислението на рисковете, се съотнасят към точния срок на бременността и за това трябва да бъдем точно в тези рамки. И това е, може би, единственият преглед, при който наистина много точно трябва да се спази срока, в който трябва да се направи. Ако сме малко по-рано или малко по-късно, реално не може да направим този преглед в пълния му обем. Идеята на този преглед е да се огледа плода, който вече в този момент е доста добре, може да се разгледа морфологично, да се видят много от неговите структури. Mm-hmm. Много хубаво се вижда мозъка, сърчицето, от вътрешните органи, стомах, пикочен мехур, бъбреците, крайниците могат да се разгледат, включително до степен да се огледат и пръщата на ръцете, стъпалцата,
това са нещата, които гледаме по самия плод като структура, като морфология. Има няколко така наречени маркери за хромозомни заболявания, които се оценяват при този преглед. Един от тях е наличието, измерването на носната костица. На вратлето има едно пространство, което се нарича нухална транслуценция и трябва да се измери много точно и да се визуализира. Кръвопотоците в някои кръвоносни съдове, които се намират в самото бебенце, се измерват и кръвопотока към самата матка. Освен това се гледа къде се намира плацентата, с колко съда е пъпната връв, количеството на околоплодните течности и не на последно място се оценява дължината на маточната шийка. Тези данни ние събираме по време на самия ултразвуков преглед. Преди самия преглед трябва да сме се запознали с историята на пациентката, с историята на нейните предишни бременности и раждания, с нейното физическо състояние, ръст, тегло, възраст. Трябва да измерим кръвното налягане, това също е много важно и то и на двете ръце, по възможност едновременно. Трябва да се измери по два пъти на всяка ръка, интересно. Това е много важно. И всъщност след като взимането на кръв, което всъщност там се изследват два или три биохимични маркера, може да предшества самия преглед, а може да стане и след прегледа. Ако предшества самия преглед и ние имаме резултатите от кръвните показатели, можем да направим изчисленията на рисковете веднага след прегледа. Ако при нас по-често взимаме кръвта след прегледа и тогава изчакваме да станат готови кръвните резултати и ги нанасяме в в софтуера, който изчислява рисковете. Всъщност софтуера е специализиран и ние ползваме този софтуер, за да изчислим 4 вида риск. Този, който е най-популярният за хромозомните заболявания, но освен него за интраутерина ретардация, т.е. за вероятността бебето в един момент да започне да върви по-маничко, риска от преекламсия и риска за преждевременно раждане. Когато завършим целия обем на теста, имаме стойностите на тези 4 риска и всъщност започваме с пациентката да изграждаме стратегията, как ако се окаже, че някой от тези рискове е повишен, какво трябва да направим след това, за да го менажираме този риск, да го поставим под контрол и да следим доколко той се изявява или не и да се опитаме да го профилактираме.